Разкази ли? Започва втори етап. Входящия номер, нали, че го снимаш, 2001 година, това е на Министерския съвет. Тук, че пишеш, те праща до Министерството на транспорта и до мен. Текста го заложиш. И тук началник на приемата, областни ми печата. Илиян Ковалевски. Ковалевски. То трябва да е в затвора. Тия съм. Безхаберие! Тук пак, дето съм дал до генералния директор жалба, то текст, ако може, целият бавно да го заснимаш. Целият текст, това е самата истина. Бавно. Виновни не може да се жалят, без вина виновен, мафията, корупция, нарочно, защото има се зависи изоблача, не зависеха, че не взема да повече пари. Теха ма работи, карате да работиш и това е. Дай тук това заснемай. Текст. И чакай, с уважение, това са мои жалби, са дадени, и това печат на БДЖ на Вазов 3. Те са мръсници. Да знаеш, всички трябва да си отидат. Печата. Тук е го Дунчев. Дунчев и тук е го печата на Дунчев. Дунчев е. Емир Дунчев. Но пак печата заснеме тук. Това печата и пак ти глупости. Под глупости пише. Той взе товарните превози. И мафидиоз. Знаеш кой е мафидиоз? Дунчев. Ти глупости. Негов подпис. Дунчев. Владимир Дунчев, то ще го кажа, ще го следите вие. Директните влакове, товарните влакове на готови железници и дали плащат така, нататък това допълнително, него пак, това е БДЖ. И тук пак Дунчев, нали, тук това хочети, до мене те отговарят. Аз се жалим на тази жалба, цитирам, кой нанася материални щети, еди спрян от експлоатация, нали? А те отговарят глупости. Не се трогнат, бе! Его пак Дунчев. Това Дунчев, това трябва да е в затвора. Разбираш? Владимир Дунчев. Да. Его пак Пламен Петров. Тук пак 2001 година това печата на приемната на Министерството на транспорта пак. И пише, т.е. всичко е дадено. И министър бил Пламен Петров. Пише глупост. Пак това всичко става за случая, разбираш ли? Да. Тук сега, Народното събрание. Печата, тук, и до там се отнася. Това са печатите. И те пращат до Пламен Петров. Той пише глупости. И тук Росица Станимирова. Началник на кабинета на Народното събрание. Това е мръсница. Трябва да знаеш, пише, няма разум, трябва да иде на психотез. Знаеш какво е психотез? На психотез трябва да иде. Всичките. Сега чети. 2003 година, това са входящите номера на Министерството на транспорта и копия пишат. Те отговарят на това. Това Дунчев, дето тия отговарят, заместник министър. Пишат глупости, бе. Да ми четеш глупости, печата заместник министър. Печата оригинален и подпис. О, Иванов, го майката. Така минаваме администрацията на президентството. И до там. Тук. И до там се стига. Бе, насекъде, бе! Не спирам, бе! В момента не спирам. И главен специалист, отдел на приемната Коцева. Та Коцева е подпис. Та Коцева тъпа, просто е глупа. Знаеш какво? Коцева еба. Така, пак администрацията на президента. Не, та Коцева, тук 81 не, 90, тя пише, чакай, това е едно и също по годината доверят. Не, това е едно и също. Нали, фотокопия. Това е оригинално, това е фотокопия, го пуснем, нали? Сега, пак на президента, пак Коцева, да заснимаш 98 година, пак ко ми пишат глупости. Коцева. Това са важните, оригиналните печати. Момент! Така. Министерството на правосъдието и инспектората. 2004 година.
Нали, до ангел ми те отговарят и глупости пише. Текста е инспектор Маджарова. Та трябва да я откриеш. Маджарова. Маджарова. Подпис има, бе! Инспектор. Ай нататък. Министерството на външните работи до приемната съм дал. Аз занимавам всички станции, не спирам. И тук печата. Важното. Оригинален печат е. Давай нататък. 2003 година снимай тук с БДЖ. Това са най-важни. БДЖ. Продължи. БДЖ, това е входящия номер. Печата е много важен. 2003. И текста, ако можеш, ще видиш колко ще пише текста, го заснимай и тук. И тук то гънеш в този печат оригинален. То оригинален. Те трябва да ги издирваме. Нали? А те го оригинален печат. Оригинален, нали? Сега. Тук 2001 година БДЖ пак печата. Важното, печатите са важни. Това е моето име, те отговарят до мене, до приемата на Министерския съвет и това е това копие. И това вече бего го дай и тук пак Дунчев, това е подпис на Дунчев. Дунчев, това е мръсник. Владимир Дунчев се казва. Това е негов подпис. Нали? Това е фотокопия, нали? Печатка на Вазов Треганата. Пак на Дунчев. Так, нали, тук това са входящите номера и 2001. това е. И тук до началника, нали, той отговаря до мене и копия, нали, ако можеш това да го целият текст. Не, нищо, както не е подписан, важното подписа важен. То трябва да... Така, пак 2001 година, БДЖ, това са входящите номера. Пак на Дунчев. Той до Министерството на транспорта. И Дунчев, генерален директор беше. Той е мръсник. Трябва да се види. Съд трябва да иде. Знаеш кой е съд? Министерството на труда и социалната политика. Нали, ходя. 2012 година, не, 2003 година, 25 месец, това към дело, нали, към номера, 2003 година, нали, его тук този печатък пише. Надежда Димитрова, директор на Министерството на труда и социалната политика. Та трябва да се маща. Надежда Димитрова. Подписа, нали, оригинален е. Да. Министера на правосъдието, Министерството на инспектората, занимавам 2003 година. 2003. Маджарова подписата. Но Луа Маджарова. Това е голямо инспектората Маджарова. Маджарова. Така, сега тук, до Сакско, писал съм лично, аз го пиша лично, до Сакско-Бургоцки, пиша, нали това, 2003 година цара като дойде на власт беше премиер, пише го 100 номер, Скопие, 81-53, Скопие до Страсбург го пише. Обяснявам тук, а тази Цветелина Озунова тъпа. Тя го отговаря глупости. Тя е сега заместник на царистката. Цветелина Озунова, тя е царистка във вестника тук на това. Да видиш, това не е подпис, тя трябва да се маща. Цветелина, тя е редактор на този вестник на НДСВ-то. Че откриеш, да я видиш, да я разобличим. Него сега тук, пак 2000 година, ВКС-то. Чрез Върховен съюз, Върховен касационен съд, трето, жалба аз си давам, че не съм доволен. Това къде съм дал? Роптая срещу техните отговори, определение. Стига срещу определението. Така, стига толкова. По-нататък да пазим. Професор Герджиков. И до него съм писал той. До професор Герджиков тук към номер 2003 година жалба и не си давам. Не съм доволен от отговор писмо. Нали, това е моето такова, дай нататък. Анелия Крушкова, та тъпа проста. Та искам, тя беше царистка, само момент. Тук
Снимай тук 2003 година, печата, пак тук. И те пращат до Анелия Крюшкова, та оригинален подпис. И сега па се яви на бел кон. Нали, в борда на директорите. Та трябва да е маща. Сега пак 2002 година в името на народа е тия за друг състав. Нали, бего само състава и това бего да състава да го видиш. Продължавам към следващия състав. Нали. Ти отново ги атакуваш. Абе, не спирам, бе! Така трябва. И виж какви, този състав, Ваня Алексиева, Теодора, виж какви председатели, какво пише? Не, реши. Ти глупости пише, бе, Остава без уважение молбата на... Така, нататък. На 13 август 2003 година до Софийския районен състав, гражданско дело 5587, 95 година, 68 състав, госпожа Луа Миланова. И към номер, това е копието на Страсбург 81, 85 до 10 март 2003 година и не пишат, нали, госпожо Миланова, пише, нали, се жали да е вразума, Да. а тя тъпа, нема. И прилагам, нали, фотокопия, трудова книжка, нали, сега... Нали, какво съм приложил? До кого съм се жалил? А нататък да дам. Това са мои жалби. Пак се занимавам до председател на Висшия съдебен съвет, Скопие, Европейския съд, Франция. Пак жалба, нали? Името... Давай нататък. До Висшия съдебен съвет. 2003 година. Това са датите, ходящите номера. И те отговарят, нали? До Ангел и община Септември. И тук главният секретар Ролх. Това печата важно. То Розов ли? Розов. Моя майка. Розов. Висшия съдебен съвет. Секунда. Добре.